сега от древните риби преминаваме към едрите. Тези, които правят врътки не за хиляди, ами за стотици хиляди, дори и за милиони. Виж колко съм красива. Вижте поредната съмнителна обществена поръчка, този път на летище София. Какъв е проблемът и защо ни потърси? По времето, в което изпълнява длъжността директор летищно осигуряване на полетите на летище София, приемайки инвентара, се натъкнахме на неща, които се оказаха опасни за експлоатация на самото летище. Става въпрос за един пожарен автомобил. 2015 година е показан на едно изложение в Хановър, след което е купен. Този автомобил е опасен за експлоатация. Вече 127 дни е бил в сервис, след като е в гаранция. Струва на нас данъкоплатците 1 милион 300 хиляди лева. А за да бъдем съвсем точни, сумата е 1 милион 856 936 лева и 20 стотинки. С ТДС. Няма такъв автомобил произведен в света, нито ще бъде произведен, защото този автомобил е базов автомобил. Този автомобил дори не е демо автомобил. Самите пожарникари не искат да го експлоатират. Защо? Защото получих докладна записка от началника на цялата пожарникарска служба на нашето летище, където казва: двигателят на автомобила стартира самоволно и без намеса на водач. При движение на автомобила се получава удар при превключване на автоматичните скорости. При движение на автомобила епизодично се включва авариен режим и ограничава скоростта на движение независимо от подаваната на педала газ. Тоест, както си бързаш към пожара, той спира да бърза автомобила, почва да мига аварийно, спира и тръгва бавно, колкото да те докара до някъде, да не те остави на пътя. Това е аварийният режим. При прибрана стрела се включва сигнализация за неприбрана такава и на дисплея показва, че стрелата е вдигната, а не прибрана. При подаване на вода през лафетните струйници самоволно пада налягането, независимо от подаваната газ, преди което се налага рестартиране на цялата система. Това води до загуба на време за бързо действие. Е, за какво ни е този автомобил? Вратите на автомобила се отварят и затварят самоволно, без причина и намеса на водача. Един от пожарникарите ми разказа, че 7 минути е стоял заключен в пожарната и не е могъл да си отвори вратата. Гортия. Ами ако трябва да напусне наистина автомобила и трябва да се спасява. Най-накрая началника казва така: и служителите, работещи с пожарен автомобил Зеглер Z6 Атак, нямаме необходимата увереност, сигурност и безопасност при постоянно появяващи се без причина откази. И се е подписал човека. Ето и част от доклада на друг служител от противопожарна безопасност. Двигателят стартира самостоятелно. Скоростите включват судар. Педалът на гъста не реагира всеки път. Вратите се отварят и затварят сами. При прибрана стрела се включва сигнализация за неприбрана. И всичко това за сумичката от 1 милион и 800 хиляди лева пари на данъкоплатците. Кво му плащаш? Опитали се да манипулират годината за производство. Как смятате, ако ви си купите такъв автомобил, да няма да надникнете по тази цифричка да видите какво има? Или най-малко да се допитате до специалисти? Въпросният противопожарен автомобил е и с пренабити номера, така ли се оказа? Не само това. И накараха и министър-председателът да седне и да го кара. Е, това направиха тези хора. Господин Борисов. Господин Борисов го има на снимки, както управлява или поне е седно. Подведаха го и него. Не е сигурно. А по какъв начин е бил закупен този автомобил? Този автомобил е закупен по стандартния начин, чрез обществена поръчка. Заявката се дава от директора летищно осигуряване на полети, който е бил тогава Пейков, и дава до изпълнителния директор господин Щирянов. А какви са коментарите на специалисти в тази област за цената на въпросния? От самите пожарникари казаха, че за тази цена могат да бъдат купени два по-добри автомобили. Кого информирахте за тази нередност? Формира главният директор на ГДГВА с копия до министър на транспорта господин Московски. За мен е 100% далавера, значи не може да не се е намерил някой, който да види номера на той толкова, като застанете до гумата, той се вижда този номер. Той не е някъде скрит. Факт е, че щом има подобни обществени поръчки на летище София, свързани с едно от най-важните неща, именно сигурността на пътниците, представяме си какво се случва с останалите обществени поръчки, скъпи приятели. Или естествено, от господар на ефира ще потърси мнението на всички замесени в въпросната обществена поръчка за закупуване на този автомобил. Нека видим какво ще ни отговорят. Това е за сега от нас, за господар на ефира Лайва. Уникална пожарна! Уникална пренабита обществена поръчка! Румка!
Мака, чуде се, щом тази пожарна пали без шофьор, дали не може да си житка из летището без никой да я кара? Аха, много ясно, Мария. За 1 800 000 осташи и да не може да си житка. Ние се свързахме с другата фирма, участвала за същата обществена поръчка, която не е спечелила търга и се оказа, че има да добави по случая много интересни неща. Явно, освен на пожарната кола и на обществената поръчка, си и пренабити номерата. Очакваме реакцията от страна на ръководството на летището.